Чакай, чакай, къде сте? Ало, сестра ми! Кво стана? Ма къде? Ма колко е зле? Къде го... Защо ти... Къде го караш? Кардиологична, къде беше това, бе? Там познаваш ли някой? Не, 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 чуй ме, чуй ме! Успокой се малко и ме чуй. Не мога в момента да дойда. Сега взимам Иляна от работа. След това минаваме да взимаме малки и след това... Да, ще купи всичко. Да. Да, до час. Айде. Мите, здравей! Да, госпожа Петрова се обажда. Какво става, моето момче, оздравя ли? Да, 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 знам, че имаш бележка до края на седмицата. Знам, ама как си? По-добре ли ти е? Лошо. Не, просто утре имаме много важен урок и като знам колко хубаво се подготвяш... Да. Желателно е присъствието, да. Ти написи ли си домашното? Онова от миналия път за Хамлет. Да, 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 още сме на Хамлет. Помните, ако нямаш температура и се почувстваш по-добре, много ще се радвам да дойдеш. Айде. Айде, поздрави у вас. Ало, кажи. Да. Наредихме ги в галерията си. Мини да ги видиш. Първо е моята, после е на Стефан, после е на явката. Айде, до... чакай, чакай! Абе, случайно да познаваш някой в кардиологична болница, завеждаш отделение или нещо такова. Нищо, добре. Да. Нищо, ще ти кажа после. Айде. Ало, Тасева! Абе, сигурно си разбрала, утре от инспектората идват на проверка в моя час. Половината ми клас е болен. Да. Дали ще можеш да ми услужиш с някои от твоите ученици? Е, отличници, да, все пак. Училището ще представяме. Да, двама. Двама са достатъчни. Много ти благодаря. Айде утре в почивката, може да пием по едно кафе да ти разкажа. Да, айде, чао.
Ало? Чувам те, да. Утре в 10 пред галерията. Куратор ще бъде там, да, за последна нога. Айде. А, чакай, чакай! Да имаш някой познат в кардиологична болница. Лекар къв. Добре, няма значение, нищо. Нищо бе, утре ще ти кажа. Нищо! Айде! До аптеката, искаш ли нещо? Презервативи. Какво стана днес в училище? Днес научих много дума. Кардиологичен лекар. Това са две думи. Да, но като кажа само кардиологичен. Дядото на Ицо е кардиологичен лекар. Днес дойде в часа на госпожа лекарска и ни показва много снимки. Снимки с болни сърца, с здрави сърца. Къде работи дядото на Ицо? В болница, кардиологична болница. Как се казва дядото на Ицо? Доктор Шилянов. Стил въпроси. Как? Штилянов? Да, Штилянов. Ами, в аптеката татко каза, че дядо... Тате е мога още сега да звъна на Ицо да му каже, че дядо... Какво си му казал? Ало, Ицо, моят дядо е заположил болни сърце днес. Може ли твоя дядо, доктор, доктор Щилянов, да оправи моят дядо инженер Подвързачов? Добре, давам ти татко, не. Дай ми телефона на твоя дядо, не. Да, дай ми телефона, мама и сега записвам. Слушам те. 0888-555. Ало, сестра ми, чуваште ме? Търсете доктор Щилянов. Щилянов. Да, кардиологично, да. Айде, аз ще дойда до половин час. Тате, може ли и аз в кардиологичната болница? Let them...